Здравейте, аз съм Михайла Ченкова и днес ще ви представя едно от най-ефективните и същевременно най-забавните образователни стратегии, а именно игрово базираното обучение или още казано Game-Based Learning. Обаче аз няма просто да ви го разказвам, ние ще го изживеем заедно. След всяка част, която разкажа, ще ви задавам по един въпрос и всеки от вас може да си го записва и накрая да проверим кой колко точки е спечелил. Първа точка – дефиниция. Игрово базираното обучение или Game-Based Learning е съвременен педагогически подход, който използва елементите на играта. Предизвикателства, награди, нива, цели, роли и много други. Като неговата цел всъщност е да направи обучението много по-ефективно, забавно и интересно за децата. Игрово базираното обучение не представлява просто игра по време на урока. Той използва механиките на играта, за да постига конкретни образователни цели. Игрово базираното обучение може да се прилага чрез реални игри, настолни, ролеви или симулации, чрез дигиталната среда, а именно мобилни приложения, онлайн пространството или компютъри и чрез игровизация или gamification, а именно вкарване на елементи от играта в обучението, като значки, награди и всякакви такива други. Основната цел на игрово базираното обучение е децата не просто да наизустяват материала, а да го преживяват. А сега въпрос за онези, които играят нашата игра. Какво представлява игрово базираното обучение? Отговор А. Просто игра по време на урока. Отговор Б. Използване на игрови механики за постигане на учебни цели. Или отговор С. Почивка между уроците. Ключови характеристики. Номер 1 – активност и ангажираност. Ученикът действа. Той не е просто пасивен слушател. Играта го стимулира той да участва, да твори, да се концентрира. Номер 2 е мотивацията. Чрез предизвикателства, игри и забавление, учениците се стимулират отвътре да учат. Провалът се възприема като възможност за опит, а не като наказание. Номер 3 е учене чрез преживяване. Знанието се базира на опит, на вземане на погрешни решения, на последствия, както и в реалния живот. Учениците изграждат уменията си за проблемно мислене и за взимане на решения. Номер 4 е обратната връзка. Играта дава незабавна обратна връзка, резултати, последствия, отнемане на точки, което дава възможността те да се усъвършенстват по време на играта. И номер 5 е сътрудничеството. Благодарение на тези игри, децата се учат как да работят в екип. Нека сега обърнем малко повече внимание и на това как се променя ролята на ученика и учителя в контекста на игрово базираното обучение. В традиционното обучение учителят той е основният източник на знание, като той предава урока, задава задачи и контролира цялостно процеса. В игрово базираното обучение неговата роля се измества до това той да е модератор, фасилитатор и наставник, като той създава игровата среда, той подготвя материали, подкрепя и наставлява учениците без да им дава реално отговора. Само ги подкрепя и мотивира. При учениците, от друга страна, в традиционното обучение те са пасивни слушатели, те изпълняват инструкции и слушат и внимават. При игрово базираното обучение обаче те са много по-активни, взимат решения, като не ги е страх от това да направят грешка. Сега преминавам към трети въпрос от нашата игра, свързан с ролята на учениците и учителите. Какво правят учениците? А. Слушат. Б. Активно участват, решават и експериментират. И С. Правят диктовка. Винаги за много неща съм споменавала, че всяко едно нещо си има предимства и недостатъци. Колкото и странно да звучи, игровото базирано обучение също си има своите недостатъци. За предимствата мога да кажа, че вече дори ги споменахме като характеристики. Аз въпреки всичко пак ще ги повторя. Това, че децата са по-ангажирани и са по-активни в самия процес, с това, че получават обратна връзка, усъвършенстват се, не ги е страх да сгрешат, взимат решения, са много по-самостоятелни.
работят в екипи и си сътрудничат. Това са част от многото характеристики, или предимства, които има игрово базираното обучение, но ще си поговорим малко повече за недостатъците. Едно от тях е именно свързано с ролята на учителя и това, че той не просто преподава урока, напротив, той вече е дизайнер и на игрови сценарии. Той трябва да подготвя мисии, точки. При игрите съществува голям риск от отклоняване на учебната цел, когато задачата стане прекалено забавна и децата се фокусират върху наградите, точките, мисиите и всъщност ученето остава на заден план. Тогава играта се превръща в самоцел. Разбира се, редно е да споменем и някои технологични ограничения. Когато се използват дигитални игри като Kahoot, Quiz и много други, трябва да се съобразим с това дали има някакви налични лаптопи, телефони, таблети, на които да се играе, дали има добра, стабилна връзка и също така дали учениците са достатъчно дигитално грамотни, за да работят по този начин. И на последно място, но със сигурност не е по-важно, е недостатъка, който е свързан с трудността при оценяването. Понякога точките или нивата не винаги показват реалната оценка, която трябва да поставим, а всъщност когато включим реалните методи за оценяване, тогава малко се губи игровия дух. Въпрос номер 4, който е свързан с предимствата и недостатъците, е следният. Кое е възможното ограничение или възможният недостатък? А. Изисква време за подготовка. Б. Всички ученици го предпочитат. И С. Няма нужда от технологии. Ще представя няколко кратки примера за това как може да реализираме игрово базираното обучение на практика. Един от най-известните примери в момента това е Kahoot. Това е програма, в която спрямо изученото се задават въпроси и децата се състезават за това, кой ще отговори най-бързо и надявам се и най-правилно. Друг такъв инструмент е Minecraft Education Edition, в която децата решават математически задачи, строят градове, опознават света. И разбира се, нека не забравяме и настолните игри, които също вършат своята работа. Дойде ред и на нашата последна част, а именно идейната концепция. В тази концепция ще представя как аз на практика бих приложила игрово базираното обучение. Като за целта съм избрала да работя с трети клас, като предмет е човекът и обществото, а темата е моята родина България. Ще разделя класът на 2 до 3 групи и ще им задавам въпроси, свързани с тематиката на урока. Като например, какви са цветовете на трибагреника, коя е най-дългата река, която тече в България или коя е столицата на България, като пример. След което всеки един отбор ще има възможност да отговори на въпроса. Всеки отбор обаче, който не отговори правилно въпроса, ще даде възможността на следващия. В края на играта ще преброим точките на всеки един отбор и ще намерим кой е печелившия. А сега нека се върнем към нашата игра и да видите вие дали печелите. Дойде и края на това приключение в света на игровото обучение. Днес не само научихме какво е Game-Based Learning, но и го приложихме на практика. Благодарение на вашето участие и отговорите на въпросите. Благодаря отново и сега ви предизвикам само да споделите колко точки получихте.